Ще станем ли свидетели на легендарен матч, какъвто би бил записан с главни букви в историята? Ще бъдат ли отбелязани много голове, по подобие на знаменития осмина финал между двата отбора през 2018 година? Или ще видим типичната за решителни двубой, нискорезултатна и напрегната битка? Лео Меси или Килиан Мбапе ще бъде главният герой? Или може би тази роля ще бъде поета от хора като Анхел Ди Мария и Антуан Гризман, например? Или от други техни съотборници? Вие сте с канала Board the Game, а в следващите минути ще разберете всичко най-важно преди грандиозния финал на световното първенство между Аржентина и Франция. Ще чуете очакванията и прогнозите не на един, не на двама, а на 8 различни футболни анализатори. Плюс факти, тактика, състави, всичко на едно място. Затова останете с нас, уверявам ви, че няма да съжалявате. Да започваме! Здравейте, аз съм Ники, а вие гледате канала Board the Game. В това видео ще объркаме фактите, тактиката и съставите с очакванията на нашите експерти и най-вече добри приятели. Вярвам, че базовата информация около финала е добре известна на всички. Ще стане дума и за нея, но в малко по-напреднал етап от епизода. Затова започваме с други два любопитни факта. Като например, че ще наблюдаваме 11-я финал в историята на световните първенства между представители на Южна Америка и на Европа. До сега южноамериканците имат 7 трофея, лесно е да се сетим. 5 за Бразилия, 2 за Аржентина. Докато европейците са триумфирали 3 пъти в тези 10 срещи. В 2 от тези 3 финала Аржентина има участие. През 1990 година срещу Германия и разбира се през 2014 година, губейки в решителния матч от същия съперник. Докато пак Франция, сега финалист, осигури един от тези 3 трофея в финали срещу отбори от Южна Америка през 1998, печелейки при домакинството на световното първенство с 3-0 в финала срещу Бразилия. Не бива да забравяме, че и двата финалиста вече допуснаха по една загуба на първенството. Аржентина от Саудитска Арабия и Франция от Тунис. Всичко се случи, добре знаем, в груповата фаза. Това означава, че ще наблюдаваме едва втори финал в историята, в който и двата отбора влизат след една загуба в турнира. Често поне един от финалистите стига до решителния двубой за трофея без нито едно поражение в своята статистика. Например, през 1978 година имахме уникалния до сега случай, вече имаме два. Тогава Аржентина и Нидерландия също след една загуба в груповата фаза стигат до финала и галчиците печелят първата си световна титла. Време и за първата прогноза в този епизод. Тя идва от колегата от българската национална телевизия Стефан Георгиев, чието отлични коментари слушахме и на доста мачове от това първенство. Ето ни на една от обширните тераси в сградата на националната телевизия, за да си поговорим за задаващия се финал в неделя. Явно съм достатъчно неразумен да продължавам да съм по къс ръкав и съответно за това съм и прегракнал, нищо, че температурите са много, много по-различни от тези в Катар. Както и да е, Аржентина срещу Франция, повторение на осмина финала от световното през 2018, който беше, спокойно можем да кажем, най-хубавия матч на първенството и тогава 4-3 за бъдещия световен шампион Франция. Какво ще се случи тази неделя? Вероятно, това, което на мен ми се иска да се случи, е Аржентина да спечели. И вероятно това, което ще се случи, е Аржентина да спечели. Очаквам отново Лионел Скалони да разчита в центъра на терена на много боеспособната си халфова линия в лицето на иначе не чак такива големи звезди, като Леандро Паредес и Родриго де Пол и останалите черноработници в тима, като Енсо Фернандес. Как ще завърши матчът, понеже всички анализатори и коментатори често ги правят тези прогнози, бих казал 2-1 за Аржентина и трета титла за галчосите от и първа за тях от 1986-та, като героят на двубоя обаче няма да бъде Лионел Меси, а ще бъде Хулиан Алварес, както му е потръгнало в турнира. Мисля, че ще завърши и добре този мундиал. За Франция, може би гол на Оливие Жиро. След малко отново ще стане дума за отборите, но преди това няма как още на този етап да не обърнем внимание на фигурите на Лео Меси и на Килиан Мбапе, започвайки с аржентинеца. За Лео Меси финалът ще бъде 26-ти матч на световно първенство. Ако той излезе на терена, а всички разбира се очакваме това да се случи, той ще има този рекорд за себе си, като футболиста с най-много двубои на световни финали – 26. Също така, той може да се превърне, забележете, в първия футболист, който в рамките на един турнир, а не на няколко различни, вкарва гол както на осмина, така на четвърт, на полуфинал и в финала. За целта трябва да се разпише.
срещу Франция. В предишните си 25 мача на световно, аржентинският гений има 11 гола и 8 асистенции. И ако сега отбележи или даде асистенция, може да стане първият играч с 20 преки участия за гол на световни финали от 1966 година насам. А сега, нека разберем какви са очакванията на колегата от Max Sport, Павел Колев. Очакваме един наистина грандиозен финал, на който един срещу друг се изправят два мантуши, които спорят не само за признанието гол майстор, но и най-вероятно за златната топка на световното първенство. Лионел Меси и Килиан Мбапе, но моето очакване е с Антуан Гризман да изиграе поредния си силен мач за Франция, защото тази Франция има няколко позитивни неща в сравнение с Франция, която спечели световната титла преди 4 години в Русия, и това са позицията на Антуан Гризман и неговата цялостна работа, както и Оливие Жиру, който не само е в мача, а бележи и попадения. От другата страна, честно казано, лично аз предполагам, че Аржентина ще спечели този мач, защото аржентинците постепенно подобряваха своето представяне и в двубоя срещу Хърватия видяхме Аржентина, която заслужава световната титла, а и нека не забравяме, че Меси също е играч, който без съмнение е човека, който наистина, даже човек е много малко, меко казано, наистина за Лионел Меси, който заслужава това, за да завърши една перфектна кариера по един повече от прекрасен начин. Така че една скромна прогноза ще дам победа за Аржентина, но искам и се тя да дойде след продължение или дуспи, защото не сме гледали толкова драматичен финал. Много изравнени са силите, като единици французите са по-добри, но ми се струва, че аржентинците ще имат вдъхновението и публиката на своя страна на един уникален стадион в едно доста странно, но приятно световно първенство. Сглобяваме темата за Меси и Мбапе по много лесен начин, акцентирайки върху факта, че те са двамата футболисти, създали най-много положения след направен от тях дрибъл на шампионатите в Русия през 2018 и на този, който завършва в Катар. При Меси тези ситуации са 27, 17 от тях той самия завършва с удар и създава още 10 шанса за свои съотборници. При Мбапе от 22 такива ситуации имаме 8 негови изстрела и 14 положения създадени за негови колеги в състава на Франция. Мбапе, както и Антуан Гризман, разбира се, вкараха в финала срещу Хърватия преди 4 години и връщайки се назад в историята, има само 4 футболисти, които са се разписвали в два различни финала на световно. Двама бразилци. Вава го прави през 1958 и 62 година, великия Пеле през 58 и 70-та, Пал Брайтнер вкарва през 74 и 82 и още една легенда Зидан вкарва през 98 и 2006. В деня на финала Мбапе ще бъде на 23 години и 363 дни и ако се разпише, ще стане най-младия футболист в историята с гол в два различни финала на световно първенство. И малко за Гризман и фантастичното му представяне на това световно първенство, поне като статистика, той е футболист с най-много създадени голови положения, 21 до момента в турнира и най-висок коефициент за така наречените очаквани асистенции. То е 3,5. Като до момента в историята има само един французин, който в рамките на едно световно първенство е създал повече шансове от Гризман. Това е Ален Жирец, който има по 24 създадени положения на шампионатите през 82 и 86 година, но Гризман сега именно чрез участието си в финала може да надмине това постижение. Време е сега за прогнозата на колегата Валери Генов от BTV. Ето че неусетно дойде време и за финала на световното първенство по футбол, като пясък през ръцете ни мина това време от началото на шампионата. И ясен е финалът. Той е между Аржентина и Франция. По мои прогнози, по мои наблюдения, Франция играе много добре, много силно от началото на Мондиала и поне според мен би трябвало да спечели това световно първенство. Ако има футболна логика, казвам това, защото Франция категорично бих могъл да заявя на фона на всички матчове, от първия до последния, игра далеч по-силно, отколкото Аржентина. Аржентина, да, много хора ще кажат, Меси заслужава да завърши своята кариера с националния отбор с една световна титла, само че тук не говорим все пак за някакви музикални награди или актьорски такива за цялостен принос или за цялостен принос в футбола, а все пак става дума и за красотата на играта и за това кой е най-добър на терена, а поне според мен в момента французите играят по-добре и ще защитят своята световна титла, поне такива са моите наблюдения. Ако Франция даже не бъде прекалено консервативна на този финал, ми се струва, че резултатът може да бъде и сравнително близък до този, който гледахме през 2018. 3-1 е моята прогноза за петлите, които, ако отново подчертавам, не бъдат прекалено дефанзивно настроени, би трябвало с лекота да си вземат този матч. А поне с лекота на фона на това, което иначе може би бихме очаквали като опонент в лицето на Аржентина.
Така че ще видим в крайна сметка какво ще се случи в Катар, но със сигурност постижението и на двата отбора е колосално. За Аржентина това ще е шести финал на световно, като до момента само Германия има повече с 8, но евентуална загуба би била четвърта за галчосите и така те ще изравнят нещо, което до момента се е случвало само на Германия като най-голям брой загубени финални срещи. До сега триумфите на Албицелесте са през 78 и 86 година. Франция, разбира се, с тези изумителни, умопомрачителни, грандиозни 4 финала в рамките на едва 7 турнира от 1998 година насам. Петлите опитват да станат трети отбор, който дублира титлата си, печелейки я на два поредни шампионата след Италия през 1934 и 1938 година, но тъй като това постижение е записано по време на фашистския режим, много хора в футболния елит не гледат на сериозно към него и считат, че само бразилците са стигнали до две поредни световни титли по правилния начин през 1958 и 1962 година. В съперничеството между двете нации на футболния терен имаме общо 12 мача. Забележете, Франция е с само 3 победи, равенствата са 3, успехи на Аржентина 6, докато на световно първенство в 3 срещи Аржентина е с 2 победи и един успех за Франция, този през 2018. Също обърнете внимание, че Франция е без загуба в 10 поредни мача на световно първенство срещу отбори, които са представители на Южна Америка, с баланс в тези срещи 6 успехи и 4 равенства, а последното такова поражение е в груповата фаза на световното през 78 година, 1-2 именно от Аржентина. Сега слушаме очакванията на колегата от Нова телевизия и Диема Димитър Танев. Очаквам един изключителен сблъсък, все пак Меси срещу Мбапе, двама футболисти, които са меко казано звездите на този шампионат, двама футболисти с много изравнени показатели, също така ключови показатели за техните роли, но очаквам да блеснат допълнителните фигури в двата отбора, защото фокусът ще бъде върху Меси и Мбапе, което означава, че всички усилия ще бъдат хвърлени към това Меси и Мбапе да бъдат озаптени, да бъдат неутрализирани, което означава също така и че много от другите фигури, които биха могли да донесат проблеми за противниковия отбор, може да се окажат именно в такава роля. Хулиан Алварес, например, в състава на Аржентина, или пък Гризман, Жиру в отбора на Франция. Много очаквам да видя какво ще се случи с дясното крило на французите, след като това е позиция, на която може би не виждаме най-доброто, на което петлите са способни. Така че това ще бъде решаващ момент в матча и наистина такъв сблъсък е много непредвидим. 2 минути за тактика и състави. Лионел Скалони все още по последни информации има огромни колебания каква схема да използва за финала. Той е много разнообразен на първенството. Срещу Нидерландия му свърши работа схемата с трима централни бранители и сега той много се замисля явно дали отново да не я използва, защото така може да има петима човека в защитната линия и да спре наистина много мощното френско нападение. Дали ще видим обаче 3-4-3 с подобно позициониране, с двама изразени халфбекове, които обаче да бъдат полезни в нападение, или ще видим нещо по-стандартно, да кажем 4-4-2 или 4-3-3, това ще разберем те първа. Ако имаме 4-3-3, тогава най-вероятно Леандро Паредес няма да играе, ще имаме само Енцо Фернандес като единствен дефанзивен полузащитник, около него с Родриго де Пол и Алексис Макалистър. Имаме въпросителната дали Маркос Акуня ще се завърне на позицията на левия бек вместо Николас Телефико, след като Акуня вече изтърпя наказание. Очакванията са това да се случи. Въпросителна остава и около участието на Анхел Ди Мария. Дали ще бъде титуляр? Защото ако той е титуляр, би трябвало да го видим в дясно. Това означава, че Лео Меси отново ще бъде в по-централна роля, а пък Хулиан Алварес ще влиза със страхотните си спринтове и позициониране от лявото крило по диагонала, използвайки някъде, разбира се, тези коридори, както го прави до момента. Защо е много важно включването на Ди Мария? Защото точно тук на десния фланг имаме, може би, най-ключовата точка в целия сблъсък. И обяснението е много просто, защото това е фланга на Килиан Мбапе и на Тео Ернандес. Ернандес не е брилянтен бранител, а Мбапе е човека, когато най-малко го е грижа за играта в защита на това първенство. Доказва го статистиката. Само 0,2, обърнете внимание, защитни действия на матч от Килиан Мбапе. Най-малко от всички футболисти на първенството. Еко тук имаме Ди Мария с Мбапе, Макалистър, Енцо Фернандес, например, се присъединяват и Аржентина често прави ситуации 3 на 2, 4 на 3 на фланга. По този начин отбраната на Франция може да има огромни проблеми и мароканците го показаха, защото те се целиха именно в този фланг и създадоха много опасности оттам
в полуфиналната среща. Затова е супер интересно дали Мбапе може да си позволи да бъде толкова мързелив в отбрана и в финала, дали ще се връща или ако не се връща и наистина силите му бъдат пестени за атаката, кой ще го покрива? Дали ще бъдат двамата вътрешни халфове, тогава другия фланг ще се оголи, разбира се, ако имаме подобно предвиждане. Или пък Антуан Гризман, от когото всички очакваме отново да бъде навсякъде, ще се връща и именно ще изпълнява тази роля на момент и подпомагайки Тео Ернандес. Дембеле на фланга, Оливие Жиру в нападение. Разбира се, остава въпроса дали Адриен Рабио е възстановен от вирусното си заболяване и дали ще бъде титуляр до Орелиен Чумени или отново ще гледаме Юсуф Фуфана. И в центъра на защитата Упамекано или Кунате ще партнира на Рафаел Варан, пак зависи от състоянието на двамата. А Гризман може би наистина отново ще се окаже този хикс фактор, както много хора твърдят. Говорейки за френския състав, чудесен преход правим към следващото мнение на друг наш добър приятел и великолепен футболен анализатор. Това е Евгений Найденов. Надали ще изненадам някого, ако кажа, че симпатизирам на Франция и се надявам французите да достигнат до третата звезда в историята им и втора поредна световна титла. Разбира се, задачата няма да е лека. Срещу тях излиза пределно мобилизираната Аржентина с големия диригент Лео Меси. Очакванията са ми, че футболният минимализъм, един доста характерен стил за Дидие Дешан, отново ще се прояви на финала. Очаквам Аржентина да доминира чисто игрово във владението на топката, да не забравяме, че по този показател те са на второ място в надпреварата. Разбира се, правят го и успешно, тъй като са на финал, но Франция би трябвало да им даде инициативата, да им остави владението на топката и да се опитат французите, както го правят много успешно от началото на първенството, да наранят аржентинците и да ги накажат при бързите преходи и на контратаки. Пословична е бързината на Килиан Мбапе, а и не само, разбира се. Така чисто игрово мисля, че Аржентина ще доминира, но Франция е много опасна. Няколко важни акцента. Според мен лично слабо звено на французите е позицията на десен бек, където Жюль Кунде изпитва затруднения при играта един на един. Ако аржентинците акцентират повече там, дублират добре фланга, наситят го и разбира се имат качествени изпълнители да се надиграват един на един, може да има проблеми Франция от тази зона. Разбира се, не само и това смятам, мое лично мнение, че въпреки стабилното представяне на французите в защита, синхронът между Рафаел Варан и Дайот Упамекано или пък Ибрахима Конате, независимо кой от двамата, не е на висотата от преди 4 години, както беше в Русия, между Рафаел Варан и Самюел Умтити. До сега французите се измъкват, но срещу тях се изправя отбор от съвсем друго ниво и друга класа, който се засили. И въпреки всичко това казано, си мисля, че Франция има възможността и силите да достигне до третата световна титла. Точна прогноза, резултат няма да дам, тъй като това не ми е сила, но се надявам французите да спечелят. И от друга страна, със силно ще видим и една Аржентина крайно мобилизирана, за да може Лео Меси да осъществи голямата си мечта и един колектив, който ще е плътно зад него, обещаващ финал със сигурност, както гласи клишето, нека по-добрият победи и ако това е Франция, ще още по-добре. Поздрави на всички, следете изкъсо канала Борда Гейм, защото определено има какво да научите, страхотни видеа и бъдете живи и здрави, насладете се на големия финал тази неделя, 18 декември, за да видим кой ще спечели световното първенство в Катар измежду съставите на Франция и Аржентина. Шоуто е гарантирано. Ясно, на Евгений не му се слуша за Аржентина, но въпреки това аз ще ви кажа в този анонс, че галчосите могат да станат едва втори отбор, който печели световната титла след като допуска поражение в откриващия си матч от турнира. Кой го е правил до сега само веднъж? Испания през 2010 година стига до световната титла след загуба в първата си среща. Слушаме Георги Георгиев от каналите на Максспорт. Здравейте, моята прогноза за финала между Аржентина и Франция е, че двубоят няма да се реши в редовното време и че няма да се реши дори и в продълженията. Ще гледаме дуспи, нещо, което наблюдавахме за последно на финал на световното първенство през 2006 година.
Тогава, разбира се, отново с участник Франция. Французите обаче загубиха от Италия. Цялото това напрежение, което сега има върху Аржентина, цялото това очакване на тази световна титла отново да бъде в ръцете на аржентинците, след като не е била от 1986-та, поне според мен ще направи така, че французите да изглеждат малко по-освободени. Те няма наистина какво да губят, защото вече оправдаха изцяло очакванията. Знаехме какво се случваше с отборите, които защитават световната си титла през последните няколко години. Много често те дори отпадаха още в груповата фаза. Франция ще играе втори пореден финал. Има опита, знае какво е да бъдеш на финал в този турнир. И това поне според мен ще направи така, че играчите на Дидие Дешан да бъдат и по-освободени и да играят по-добре. Франция обаче до момента в турнира не убеждава и то никак в някои от своите мачове, въпреки че отново ще играе в последния сблъсък от надпреварата. От друга страна пък Аржентина има Лионел Меси, което със сигурност е гаранция за един изключителен сблъсък. Лично аз обаче казвам, че Франция ще победи след изпълнение на този. Поглеждайки към нападението на Франция, ще разберем, че това е отбора, който до момента от всички 32 тима на шампионата има най-висок коефициент на очаквани голове. Той е 11,9 и то, обърнете внимание, изключвайки дуспите от това число. Но пък зрелищното атомно нападение на петлите ще се сблъска с до момента стабилната до голяма степен отбрана на Аржентина. Защото галчосите са допуснали средно по 5,7 удара на матч, т.е. най-малко от всички отбори в Катар. Също така в нито един от 6-те си матча коефициента за очаквани голове на съперника не надвишава 0,6, което също показва много добра игра в отбрана. Като дори като среден показател този коефициент пада до 0,4. Последен, по ред, но не и по важност, сред нашите експерти е Стоян Орманджиев. Да видим и неговата прогноза. Смятам, че двата тима са изключително равностойни и разполагат с много класни състезатели. Поради тази причина не изключвам двубоя да стигне до продължение и дуспи. В отбора на Аржентина, разбира се, нещата ще се въртят най-вече около Лионел Меси, който ще бъде натоварен и винаги е бил натоварен с това да направи разликата в двубоя, а особено в този двубой ще бъде и център на вниманието, защото паралелите с Диего Армандо Марадона се засилват все повече и повече и предполагам, че абсолютно всички аржентинци се надяват в последния си матч за националния отбор той да направи това, което и Армандо Марадона направи през 86-та година, а именно с индивидуалната си класа да донесе световната титла на Аржентина. В състава на Аржентина също така би трябвало да отличим и присъствието на двама много качествени млади състезатели, а именно Хулиан Алварес от Манчестър Сити и Енцо Фернандес от Бенфик. Именно те са футболистите, които могат да придадат добавена стойност на този отбор на Аржентина, а и съм сигурен, че за в бъдеще доста ще говорим за тях. Много е важно как и ще успеят да се противопоставят на активната игра на Франция по лявото и дясното крило. И разбира се, как ще се противопоставят на намиращия се в прекрасна форма Антуан Гризман. И така плавно преминаваме към Франция, които определено показват изключително добра форма на това световно първенство. Старши треньора Дидие Дешам така подреди своя отбор и така използва качествата на своите футболисти, че почти ни накара да забравим, че актуалният носител на златата топка Карим Бензема не е с тях на световното първенство. Освен това липсват и Пол Погба, Нголо Канте и контузилия се в първия матч Люка Ернандес. И въпреки тези отсъстващи футболисти, отбора на Франция успява да играе футбол, който да е ефективен и да постигат резултат. До тук те не срещнаха кой знае какви затруднения, въпреки че може би играха и малък финал преди финала срещу Англия. Та, с оглед на всичко това, аз смятам, че Франция ще бъдат отбора, който ще излезе краен победител в този двубой и петлите ще станат за трети път световен шампион. Завършваме с три неща, започвайки от възрастта на Лионел Скалони. Той е на 44 години, т.е. най-младият селекционер, който извежда отбора си до финал, от Руди Фьолер, който го направи на 42 годишна възраст с Германия
през 2002 година в решителната среща с Бразилия. Скалони може да стане и най-младия старши треньор, вдигнал световната титла от 1978 година насам, когато това прави неговия сънародник Сесар Луис Меноти на 39 години начело на Аржентина. Дидие Дешан има превъзходна, уникална успеваемост на световни първенства. 14 победи в 18 мача. Това означава 78% най-висока успеваемост сред наставниците с поне 10 мача на световни финали. Дешан може да стане и едва втория селекционер, извел отбора си до две световни титли след Виторио Поцо от 30-те години на миналия век. Юго Льорис, капитанът, ще бъде такъв за Франция във втори пореден финал на световно първенство, присъединявайки се към същите постижения на Карл Хайнц Румениге, на Диего Марадона и на Дунга. Но забележете, нито един от тримата не печели световната титла и в двата мача, т.е. и неговият отбор не печели световното първенство. Льорис от такава гледна точка може да стане първият капитан, който извежда своя тим, в случая Франция, до две световни титли, до две победи в финалите. И за финал, моята скромна прогноза, усещането ми е, че титлата няма да се реши в редовните 90 минути, ще има драма и ще гледаме поне продължение. Честно казано, искам ми се да видя Лео Меси като световен шампион, но въпреки това нещо вътре в мен ме кара да вярвам, че отново Франция ще триумфира. Надяваме се, че видеото ви е било интересно. Благодарим ви, че бяхте с нас и до следващия път на Board the Game.